Сред най-често използваните облегчения е това за деца. В случая 600 лева за едно, 1200 лева за две и 1800 лева за три деца, като абсолютна стойност, което представлява 10% от сумата, с която се намалява данъчната основа. Младите семейства с ипотека също имат възможност да намалят данъчната си основа. Намаление от облагането има при пенсионно осигуряване в третия стълб и живото за страховане. Както винаги от приходната агенция препоръчва данъчните декларации да се подават онлайн хода на кампанията ще бъдат публикувани и предварително попълнените декларации. Тя продължава до края на април.